Ако дойда при вас и заговоря на непознати езици. Църквата Свети цар Борис във варненския квартал Лоспорухово отбеляза своя храмов празник. Миряни изпълниха храма, който носи името на отеца. Варненският и великопреславски митрополит Йоан отслужи архиерейска света литургия в съслужие със свещеници от храма по повод 1112 годишнина от успението на светия благоверен цар Борис Михаил. Него високо преосвещенство извърши пострижение за четец и певец на Българската православна църква на 28 годишният Николай Даскалов. Храмът Свети цар Борис във варненския квартал Аспарухово е построен през 1923 година. Няколко години преди това населението на тогавашния квартал се обръща към Варненската и Великопреславска света митрополия с молба да им бъде даден свещеник, който да отслужва различни литургии и да откликва на духовните потребности. След архиерейската литургия беше раздаден курбан за здраве, а хор Авлига изпълни народни песни, посветени на Възкресение Христово.